сметка. Отново насилие в българското училище. Миналата седмица беше пребит учител по физическо от Велико Търново. Сега учител по физкултура е побойника, счупил ребро на седмокласник от Сандански, според запознати с тази история. Това се случило преди около месец, но подробностите са на кореспондентите ни. На 12 декември в трето основно училище в Сандански се провеждал турнир по тенис на маса. 13-годишният Илия Златков бил в публиката и си играл на мобилния телефон. Той дойде да ме дръпне нещо за фанелата, удари ме с юмрук в гърба и с шут ме изрита навънка и ми каза: "Ти повече няма да стъпваш тук." След инцидента Илия се оплакал на по-големия си брат и той дошъл в училището, за да разбере какво става. От директора на училището получил уверението, че случаят ще бъде проверен и виновникът ще бъде наказан. На другия ден аз отивам на училище и пресрещват ме, нали, с моите съученици и ми викат: "Абе, то нещо, бързо беги, Юка, то нещо ще те бие, някакви такова преследвал те." И аз виждам го и той се търча към мен, вика: "Ела, Илия, са тук, ела. Ще ти спукам главата", някакви такива. Илия често е провокирал с поведението си както учителите, така и съучениците си. Не съм го бил, как да съм го бил, Илия, като го изведох от салона, че ми пречеше на състезанието. И децата могат да го потвърдят това. Тогава господина изведнъж се ядоса без никаква причина, отиде, хвана или дръпна го, удари му юмрук тук в реброто и с шут го изгони навън през вратата. Мен ме обвиняваше, че съм щупил долу стъклото на физкултурния салон и ме ритна в глезените. Училището има система за видеонаблюдение, която е записала момента на излизане от физкултурния салон. В самия салон обаче камери няма и случилото се там не може да бъде доказано. Семейството на 13-годишното момче е подало жалба в регионалния инспекторат по образованието. Педагогическия съвет и директорът обаче помолили жалбата да бъде изтеглена, за да не се вреди на имиджа на учебното заведение, тъй като физкултурникът Стоян Тодоров до този момент е с безупречна учителска биография. Прецених, че неговото поведение трябва да бъде наказано и съм пуснал заповед. Той е наказан с последно предупреждение. За новините на Ново от Сандански, Деси Атанасова. По другия инцидент